Добра среща, уважаеми зрители! Първо искам да ви поздравя с празника на Баба Марта и разбира се с националният празник на България – 3 март. Нека тези първи празници от третият месец на годината да ни дадат повече вдъхновение, самочувствие и поводи за гордост. Нека бъдат искрата, която да събуди у нас стремежа към самоосъзнаването, към търсенето и откриването на нашата идентичност. Нека да разпалят желанието ни да изучаваме и съхраняваме родовата памет. Благодаря ви, че и този път избрахте да бъдете с нас. Започваме с видеоанонс на предстоящото днес. Първата песен за днес ще чуем в изпълнение на състав за популярни песни към Народно читалище Паисий Хилендарски 1870, град Балчик. След това очаквайте изпълненията на вокална формация Орфей при Дружество за приятелство с народите на Русия и ОНД град Пловдив. На финала ще слушаме хор Маргаритките към Съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва и военен клуб град Враца. След видеопрегледа на днешното издание на Песни за душата, сега можем да преминем към същинската музикална част на предаването. Много бих искала първата песен, която ще чуем днес, да бъде песен за България. Нека да си припомним, на 3 март през 1878 година е подписан Сан-Стефанският мирен договор между Русия и тогавашната Османска империя, с което се слага край на руско-турската война, започнала през 1877 и се поставя началото на третата българска държава. Първата песен е поздрав към всички вас, съотечественици. Нека да пребъде България! Продължим с песни от репертуара на вокална формация Орфей при Дружество за приятелство с народите на Русия и ОНД град Пловдив с диригент, маестро-академик
Виолета Ковачева. Хората сред традиционните участници в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода» и е носител на редица престижни отличия. Изборът ни да продължим днес именно с песните на вокална формация Орфей никак не е случайен. Те още веднъж ще ни припомнят днес какво и защо празнуваме на 3 март. Yeah.
Работим си работата така, както трябва. Знаем какво трябва да направим. Знам какъв репертуар трябва да намеря, защото в крайна сметка ние сме един хор за школовано пеене, но за масови песни. Така имаше едно време. А сега се налага изключително много, точно такъв хор с такъв репертуар. Тук си представихме с една песен, която е от нашия родопския край. Песен родопска, по текст на Александра Кирева. Музиката е моя. Аз с мои песни си представяме, защото иначе трябва да пеем едно и също, като другите. Втората песен ни беше Тракио моя, Керван понесен, Тракио моя сълза и песен. Това е песен, която съм посветила на тракийските бежанци. Тя е по текст на Иван Нанев от Варна. Бог да го прости, той почина. И музиката е моя. Но има голям резултат. Хората, които са тракийци, плачат на тази песен. Скоро имахме... Ние направихме много концерти всъщност за 140 години от Руско-турската война. Направихме и за Априлската епопея. Ходихме и в Клисура. Да. И за Народната армия пяхме. Армията. Ай да не е Народната, да. Така, ние се отзоваваме. Имаме активно обществено полезна дейност. Честитя ви златните медали, които получихте, и разбира се номинацията за голямата награда Златен Орфей. Коя поред стана? 13-та. За 10 години 13 златни Орфея. Не е малко. Не, никак не е малко. Но ние си продължаваме да се борим. Независимо, без пари, без нищо. Нищо, нищо, нищо за нас обаче. Обаче ние си работим работата, защото си обичаме руската песен, обичаме си България, нали? И затова пеем български, руски. Ние имаме всъщност и класически репертуар. Набуко пеем, например, унгарски танц от Брамс, нали? Да, имаме, но нашите мероприятията, в които ние участваме, са главно тематично, с такава тематика, и заради това повечето от песните ни са такива. Thank you.
господа офицери, по натянутым нервам и аккордам и верой эту песню пою. Тем, кто бросив карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляет за Россию свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгади, кто карьерой не делал, от солдатских кровей. И я пою офицерам, матерей пожалевшим, возвратих им обратно живые сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучат сердца. Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах, ваши души хрипя? Что ж мы, братцы, наделали, не смогли уберечь, и теперь они вечно в глаза нам глядят. Но уходят ребята, растворяет заката, позвала их Россия, как воевала не раз. И опять вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощаете нас. Так куда вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощаете нас. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляет в унисон звучать сердца. Офицеры, ваше сердце под прицелом, за Россию и свободу до конца. Офицеры, россияне, пусть свобода вас сияет, заставляет в унисон звучать сердца.
Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Четвъртото издание на фолклорното съревнование ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в царствения български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат доказали се вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за пресъздаване на народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Участниците с най-добри постижения ще бъдат отличени с медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Заповядайте! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни в многообразието. Стана време за още една песен. Затова решихме да завършим както започнахме – с песен, посветена на България. Уверена съм, че и тя ще погали душите ви и ще повдигне духа ви. Оставям ви да чуете песента. И не забравяйте, следващата ни среща е само след седмица. Бъдете отново пред екраните. За днес от мен Миглена Хаджипенчева. Довиждане! Ne mogu da te sjećam.
страна, силно ще прегърна моята майка. Скоро ще се върна в родната страна, силно ще прегърна моята майка. Е, България, красива, обичана, и си не родила, за те се умра. Е, България, красива, Hey, baby.